Не правиш планове за себе си? Познай какво ще стане. Вероятно ще попаднеш в нечий чужд план. А какво мислиш, че другите може да са планирали за теб? Не много, нали? И така, нека да погледнем следващите 5 години от живота ти. Знаеш ли как ще изглеждат? Вероятно ще са точно като последните 5. Освен ако не решиш да направиш нещо различно. Защото ако не промениш нищо, не очаквай промяна в резултатите. Какво означава това? Ето какво искам да ти кажа. Ти държиш ключа към бъдещето си в ръцете си. Ако направиш същото, което си правил досега, няма как да очакваш нещо различно да се случи. Но ако решиш да се промениш, ако решиш да вземеш контрола над живота си и да планираш своя успех, всичко ще се промени. И нека ти кажа нещо много важно. Промените не трябва да са огромни. Малки промени водят до големи резултати с течение на времето. Ето един въпрос за теб. Какво искаш от следващите 5 години? Къде искаш да бъдеш? Какви цели искаш да постигнеш? Сподели в коментарите. Ако не отделиш време да отговориш на тези въпроси и да направиш планове, някой друг ще направи плановете за теб. И техните планове най-вероятно няма да са в твоя полза. Запомни. Ти си архитектът на своето бъдеще. Не оставяй живота си на случайността или на решенията на други хора. 5 години ще минат и ти ще си някой. Дали този някой ще е благодарен за действията ти днес? Започни още сега да планираш следващите 5 години. И когато погледнеш назад, ще си благодарен на себе си за това, което си постигнал. Ако ти се промениш, всичко ще се промени за теб. Последвай нагоре и напред, за да получаваш още от същото съдържание всеки ден.